Без литературата светът е едно диво обиталище. Възставането ми е поради литературата. Когато претопя същността си в литература, ще се намеря. Мога да кажа, че книжовният живот така е доста силен в България. Сега, разбира се, ако питате издателите, там нещата, разбира се, знаем, винаги са много трудни, защото... Защо? Ами защото книгата, тя освен идеен продукт, тя е стока като всяка друга. Нали, за да стигнем до тази книга, минава се един производствен цикъл съответно. Книгата се облага с ДДС, има си цена, така че всичките проблеми нали, в пазара стоят и за книгите. Но мога да кажа, че си има четящи хора, млади хора. Примерно, ето, библиотеките имат различни програми още от най-ранна възраст. Нали, родителите водят децата и ги приобщават към четенето. След това тези деца заемат книги от библиотеките, дърпат родителите си на панаира на книгата, съответно да купят книги и така нататък. Но пак казвам, има четящи хора и нечетящи. И е много трудно, нали, някой, който е, дет се казва, цял живот, нали, няма интерес в тази посока, нали, да чете, примерно, художествена литература, което всъщност е едно много приятно занимание, защото ти дава възможност да се докоснеш до различни светове и да почерпиш от така някакъв опит, нали, който може би бил ти полезен в някаква посока. Така, особено в последните години, много се прави и по линия, и на читалищата, съответно различни инициативи, за да може в цялата страна да има нови книги, защото не всеки може съответно регулярно да си купува всичките книги, които, нали, съответно иска, защото няма как сега да избегнем и този социален момент, независимо от това намалено ДДС на книгите. В крайна сметка цените главоломно растат, защото пък другите предпоставки, нали, те, нали, не намаляват, така че е много трудно да се купуват книги, но библиотеките са много важни и мога да кажа, че в България библиотеките така доста добре са така снабдени, техните фондове, добре комплектувани, ако използваме професионалния термин, с най-новите книги. Ето, например, ние сега сме в София, в градската градина. Столична библиотека е точно такъв пример. Една книга, която излиза, независимо българска или чуждестранна, веднага тя постъпва в Столична библиотека и читателят може да я заеме оттам. Българската литература е голяма. Неприсъждането на Нобелова награда на български творец не трябва да се превръща в комплекс. И ако това е факт, то нека бъде комплексът на ценността, на още неоткритата съкровенност. Аз съм се повлияла, разбира се, за фрагменти можем да говорим още от древните философии, но в случая, в контекста на българската литература, името, което може да се припознае в този жанр и го залага, това е Атанас Далчев, който има книга с подобни фрагменти, която той озаглавява едноименно и тя излиза през 1967 година. И аз, разбира се, доста повлияна от тази книга, завършила съм и българска филология, съответно и до ден днешен Атанас Далчев е един от любимите ми поети и аз също започнах да наричам тези кратки миниатюри, импресии, тази кратка проза, да я наричам фрагменти. Дори над слова на настоящата книга е Сизиф дали е бил щастлив, фрагменти. Но, разбира се, пак казвам, това са импресии, миниатюри, всеки може да ги припознае както желае. Такива едни кратки форми, които в нашата съвременност, мисля, че така бързо човек може да достигне до тях и да задържи вниманието си върху няколкото изречения, които в крайна сметка, нали, те се събират в рамките на 2, 3, 4 изречения. Ами Сизиф дали е бил щастлив? В крайна сметка това е, разбира се, аналогията е с мита за Сизиф и, разбира се, есето, което има Албер Камю. И той там накратко, нали, казва, че всеки в житейския си път, в крайна сметка, всеки от нас трябва си поставя за цел да достига някакви върхове. Но пътя, разбира се, че не е равен. И самото вървене, всичките тези житейски предизвикателства, в крайна сметка предопределят
тази близост и този стремеж към щастието, към което ние всички се стремим, но дали го постигаме или не, нали, това е част от пътя, който извървяваме. И накрая Камю завършва, че в крайна сметка човешкото сърце се пълни само от порива, че то върви към върховете и за това трябва да виждаме Сизиф щастлив. И вие ще видите, това са много житейски ситуации, перипетии, през които, разбира се, всеки минава по един или друг повод в различни периоди от своя житейски път. И тези, нали, трансформации съответно могат, нали, да се видят, които са на абсолютно на всякакво житейско ниво. Тоест живота, както се казва, живия живот, той пише и дава, нали, тези знаци, които ние, нали, които се занимаваме с литература, ползвайки изразните средства, метафори и така нататък, вече претворяваме в тези неща. Тоест такъв ние, както се казва, занаята, нали, така ние го виждаме. При наличие на всички комуникационни средства се получава големият срив в общуването. Развален телефон в епохата на умните устройства. Какво липсва? Простият човешки слух. Сетивото, което затапихме със слушалките на егото си. Да не чуваме другия, а собственото си его. Да сме затворени в своя свят и да улавяме единствено ниските честоти на безразличието.